Защо той е много специален за мен? Преди 12 години аз стартирах с интернет. И това за мен да правиш клипове беше много яко. Просто защото това да изразяваш себе си в интернет, тогава беше много, как да кажа, тогава не сме го правили за пари, нито сме правили, просто защото ти искаш да снимаш, да правиш нещо. Да. И понеже той беше най-големия тогава, аз му написах, ето, здравей братле, как? На латиница, разбира се. Здрасти, добре при теб. И при мен така, наблюдавам ти клиповете доста често и ми харесва това, което правиш, браво, готино е. И ти пиша, защото се надявам да ми помогнеш да споделиш едно клипче. Това е директен спам. Направо... Крайно не обичам да споделям клипче. Да, не го познавам, и му пиша, сподели ми клип. Понеже се опитвам да стана актьор, това е вярно, тогава, а им е нужно по-голямо гледане и така. И му изпращам клипа до там. И той ми пише в момента, пише от тела си. Не съм искал да ти го споделя. Да. И аз нещо му пиша и накрая той ми казва, много ме изкефи, браво, споделих го. Аз даже не съм... Това видео... си спомням, нали, че съм го споделил. Да, в момента, в който го сподели, направи 2 милиона гледания тогава, 2013 година. Това е, искам да кажа, че това беше брутален резултат. Ами аз друго си спомням, моето първо впечатление от теб не е това. Правиш, знаех за теб не просто през това, че сме си писали нещо. И това беше моя първи спомен, така че...